Замислете се, кое е онова, чието присъствие ви кара да се чувствате прекрасно, ако го имате, а при отсъствието му сте напълно изцедени от енергия. Точно така. Това е сънят. За съжаление, често го пренебрегваме, когато се чувстваме във форма. Това от своя страна води до преумора и до ниска работоспособност. За жалост от безсъние и проблеми с съня имат голяма част от съвременните хора. Това всички знаем от къде идва, от забързаното ежедневие, от многото ангажименти. Оказва се при едно изследване, че 45% от населението на Земята имат проблеми с съня, а в Международния ден на съня е точното време, нашето предаване и място да поговорим и да отделим време, за да поговорим върху проблемите на съня. Здравейте и добре дошли, казвам сега на следващия ни гост, доктор Катя Казакова, която е невролог и психотерапевт. Здравейте. Добре дошли. Радвам се, че приехте нашата покана. Доктор Казакова, да започнем веднага от там. Защо толкова важен за съня, за организма е съня и кога казваме, че страдаме от безсъние? Пример. Да. Страдаме от безсъние, когато имаме непълноценен сън, в смисъл затруднение при заспиването. Може да има и друга форма, при която се касае за краткотраен сън или за сън с многократни събуждания, когато през деня човек е сънлив. Има и друг вариант на безсънието, на нарушенията на съня, който е повърхностен сън, от който човек лесно се събужда. Всъщност това са непълноценни почивки, защото съня е почивка и отмора на организма, нали така? Не съвсем. Не съвсем, да. Сега за това сме ви поканили, за да ни обясните. Действително, за хората общоприето, че това е време, в което си почива, но благодарение на последните изобразителни методики в медицината стана ясно, че точно по време на сън всъщност тялото може би почива, но мозък работи усилено. Точно по време на сън са наблюдавали изблици на взрив на контакт, на енергии, на възбудни процеси, които протичат от различни части на мозъка, но са адресирани към тези структури, които отговарят за паметта. Тоест, това предположение, което казвахме, че преспи с едно знание, и на другия ден ти ще си добър на изпита. Съня е отговорен за паметта. Затова съня не е време, в което мозъка се почива. Освен това, по време на съня се отделят различни хормони, които имат отношение към обмяната на веществата. Затова безсънието води вече до различни нарушения и то върху целия организъм, върху всички системи. Затова ли така в последно време се разнася, не знам дали мантра да я наречем, съня ни прави по-умни? Съня ни прави по-умни, съня ни прави по-концентрирани, съня ни прави способни да прехвърлиме вниманието си, особено в днешното ежедневие. Да можем да прехвърлиме вниманието си от едно нещо на друго и с бързина и с лекота да го прехвърлиме и да сме толкова работоспособни. Оказва се, че лъжа, или може би неточност, факта, който доскоро смятахме, че човек може да мисли за много неща едновременно. Не може да мисли за много неща едновременно, но може да концентрира бързо вниманието си върху различни обекти. И дали това ще се случи, или ще гледаме объркано, неразбиращо, зависи точно от съня и дали той е пълноценен. Добре, оказа се, че при съвременните хора обаче все по-често липсва пълноценния сън. Причините са много. Какво да направим в такава ситуация? Много са причините и може би тръгваме оттам. Сега ме подсетихте, че много често ми пишат или ми звънят по телефона и казват: доктор, имам проблем с съня, кажете ми какво да пия. Понеже причините са различни, не може да има един и същи подход.
може би най-честите и най-важните причини действително това е пренапрежението и стреса, действително тревожността и безпокойството, които най-често променят първата фаза на съня, и тогава човек трудно заспива. Другите нарушения, примерно при депресия, се скъсява съня. Човек заспива, защото е уморен. Особено при тези депресии, които имаме, които могат да се случат, депресии от изчерпване, депресии от пренапрежение, от всичките тези, от това динамично ежедневие, там човек заспива, защото е уморен. Но сънят е краткотраен и примерно се събужда в малките часове на нощта, будува до сутринта, унася се и се събужда с усилие и с усещането за голяма умора. Има нещо интересно около химията на съня, ако това е интересно за вашите зрители. Със сигурност, разбира се. Универсално хапче за сън няма, но има детайли, които трябва да знаем. Има детайли, които трябва да знаем и те са много интересни, че много често ние търсим хапче и търсим някакво лечение, а достатъчно просто да променим дребни неща в ежедневието си. Железата, която отделя хормона на съня, който всъщност е много интересен хормон, защото той има способността да потиска туморния растеж, той има способността да активира онези саморазрушителни системи в туморните клетки. Освен това е много мощен антиоксидант и има още едно име – хормон на вечната младост, защото бидейки такъв силен антиоксидант, той унищожава, намалява свободните радикали и тялото се съхранява по-младо. Но какви са дребните неща, да се върнем на това, което можем да променим? За да се синтезира този хормон на съня е необходимо поне 45 минути през деня да бъдем на естествена светлина, за да може тялото ни да се синхронизира с биоритмите на тялото, с биоритмите на природата. Не можем да бъдем на изкуствено осветление и да очакваме пълноценен сън. Другото от ключово значение нещо, това е движението. Сънят става по-дълбок, по-пълноценен, по-здрав, ако е предшествано движение, ако през деня сме имали физическа активност. И става много интересно. Когато сме стимулирали от слънцето тази железа, тя в тъмните часове на нощта, на деня, всъщност с нощта, започва синтезата на мелатонин. Може би час и нещо след този пик, в който достига мелатонина, започва да се отделя растежния хормон. Още един хормон, който има ключова роля в здравето и той е включен към този коктейл на вечната младост. Растежният хормон при децата действително води до растеж. Затова и старите хора, като казваха, че децата растат докато спят, са били прави. Сега науката го доказва. Но при възрастните въздейства върху мускулната система, върху енергетичните източници на всяка клетка, при което ние се чувстваме здрави и силни. Може би заради това тези хора, може би 3 поколения преди мен, а преди вас 4, тези хора, които живееха близо до природата и точно в хармония с нейните ритми, чийто ден започваше с изгрева и завършваше с залеза, тези хора действително са имали здрав сън и не са имали нужда от такива медикаменти, от такава подкрепа. И са били силни и здрави. И за тях понятието хронична умора, ако можехме да им разкажем как се чувстваме понякога, със сигурност не биха ни разбрали. Добре, много важни детайли, които ми се струва ще влязат от полза на всеки един от нас, който сега следи нашия разговор. На мен ми се ще обаче да сложим акценти върху онези млади хора, онези подрастващи, за които наистина седенето навън, игра на открито вече почти изчезна, а престояват повече пред компютъра и дори крадат от съня си през нощта, за да седят там. Какви нарушения нанася това на организма и как родителите трудно се противопоставяме? Как да им се противопоставим? Какво да им кажем? Колко е важно да са в леглата?
Трудно е да им се противопоставим, защото играта с компютъра и достъпа до информация после по-нататък за по-големите е една необходимост и това ги кара да бъдат актуални. От друга страна обаче, пак опираме до химията, до магията на съня, нали? Деня на съня. Точно така, Така да. че стигаме пак до химията и до магията на съня. Оказва се, че екрана на компютъра излъчва светлина, която е в синия спектър. Тази светлина мозъка възприема като ден. И той е излъган, че в 10, в 11, в 12 и по-късно, че всъщност това е ден. И не можем да очакваме, че като затвориме компютъра, като изгасим компютъра, мозъка веднага ще започне да отделя хормон на съня и ще възприеме, че това е нощ. Даже нещо още по-интересно. Светлината, която е в червения спектър, това е светлината на огъня. Тоест, ако имаме вечеря на свещи и вечеря на силна светлина на лампи, има различно въздействие върху нашето тяло. Ако е вечерята на свещи или на огън, светлината, която се излъчва е в червения спектър. Еволюционно човек е свикнал да възприема това, огъня, като нощ, като топлина, като комфорт, като сигурност и ни подготвя за естествения сън. Докато такова действие имаха и тези остарели и неактуални електрически кружки с нажежената жичка. Сегашните са нови, енергопестящи, но те дават светлина в другия спектър, който влияе върху съня и ни кара да се чувстваме бодри и активни до среднощ. Много сме полезни. Много интересни, много любопитни детайли. Добре, всъщност, нека, ако ми дадете така възможност да ви попитам, а защо и кога всъщност един човек, който вече да приемем, че така си почива, заспал е, сънува? Какво са сънищата? Съновидението е част от тази работа на мозъка. Всъщност, естественият човешки сън минава през различни фази, които имат различни роли. Една от тези роли, което казах, споменах, че има много бурна активност в посока към паметта. Смята се, че в една от фазите на съня се наблюдават тези бързи движения. Те се наблюдават и при животните. Който има домашен любимец, може да види как той сънува нещо, трепка, движи очите, значи това е такъв универсален феномен. Но като психотерапевт знам, че съня е още един начин да разкажеш сам на себе си как се чувстваш, какво преживяваш и то без цензура. Затова много често сънищата са по-драматични, защото не са минали през цензура на ума, а ни разказват това, което чувстваме в момента. Съня играе ролята на психотерапевт. Някога не са имали психотерапевти, но трябва да разкажеш на някой как се чувстваш и какво преживяваш. Тоест, разказваш сам на себе си, като че ли. Да, природата е взела всичко под внимание си, слава Богу. И тези фази на съня се редуват от 4 до 6 пъти през нощта. И ако ние прекъснем съня, ако е шумно, живеем на кръстовище, и ако е шумно и ако прекъснем съня в тези фази, човек се чувства уморен на следващия ден. Добре, как да преборим безсънието? Казахме, че няма универсално хапче. Казахте вие за тези важни детайли за светлината. Какви обаче са другите варианти? Има ли още и още? Със сигурност има още варианти. Първо трябва да погледне човек много внимателно къде греши. Преди да посегне към хапчето, към медикамента, към хапчето като медикамент. Къде греши? В организацията на деня. Не може да имаме телевизори в спалнята. Много често пациентите ми спорят с мен, като ми казват, аз като го пусна и заспивам. Същия ефект ще има всеки един монотонен шум, стига да не е хъркането на съпруга. Същия ефект ще ви унесе в сън. Но самата светлина и присъствието на телевизор в спалнята не е добра идея. Не е добра идея да има компютър включен в спалнята. Кои са другите детайли? Да погледне, да е наясно, примерно, аптечката, какви медикаменти взима.
Много често медикаментите, които ние изписваме, например медикаментите за болка, против болка всъщност, съдържат голяма част кофеин или такива възбуждащи вещества, които засилват аналгетичния ефект на медикамента в таблетката, но имат възбуждащо действие върху мозъка. Като невролог, лекувайки голяма част от пациентите с мозъчно-съдова болест и инсулт, знам, че има медикаменти, които трябва да напомня, че се взимат до обяд, за да не се взимат в следобедните часове. Те активират и подобряват функцията на мозъка, но могат да попречат на съня. И когато човек отдели от мен всичките тези неща, се струва да се попита и да се прегледа какви заболявания има, дали не злоупотребява, примерно, с стимулиращите напитки, с кафето, с чая, дали не с шоколада, дали не ползваме повече енергийни напитки. Това особено за децата и тинейджерите. Интересни публикации има тези колеги, които се занимават с диетология и за качеството на храната. Оказва се, че част от пигментите в храната, особено тези, които оцветяват напитките, желираните ни бомбони или там другите неща, които привличат децата, могат да имат възбуждащо върху мозъка действие. Те са скрити под формата на някакво. Затова всички тези дребни наглед неща, ако бъдат взети под внимание, може би няма да се стигне до медикамента. Разбирам. Много интересен е нашия разговор. Мисля си, че още много можем да продължим и да говорим по тази тема. Няма да чакаме до година същия ден, Международния ден, да, по същото време, Международния ден на съня. Но нека да кажем сега, защото пък има хора, които и злоупотребяват, поспивайки по 13-14 часа, казват, това е моя сън. Колко всъщност, знам, че има възрастова особеност, колко трябва да е здравия сън на един човек, в средна възраст, да речем? Ще бъдем много приблизителни, защото двете сме съгласни, че има хора, които имат нужда от повече сън, хора, които имат нужда от по-малко сън. Различните възрасти имат нужда от различни, но естеството на работа също влияе. Работата на смени е една от честите причини, така че тези хора спят и отспиват когато могат. Но, общо взето има някакви средни стойности, които се смятат, че 7-8 часа сън в тази активна възраст, 30-40 години, са достатъчни. Но имах повод да се срещна с много хора, но последната ми среща беше с ваша колега, която ми каза, че с пътуването, с работата, с семейството и с всички онези неща, които са важни, стойностни, изпълват живота ти със смисъл и остават 5 часа за сън. И те също са достатъчни. И се оказва, че да. Със сигурност това ще даде своите отражения върху здравето, но има и такъв вариант. Но от 6 до 8 часа е разумният вариант. Между другото, имаше още нещо интересно. Някога смятахме, че само децата имат двуфазен сън, т.е. да спят след обед. После се смяташе, че това трябва да е до 5 годишна възраст и възрастните не е необходимо да спят след обед. Нашия сън да е монофазен. Лягаме, заспиваме, ставаме, през другото време работим. Оказва се, че и това не е точно така, че има хора, които имат нужда от сиеста, от следобеден сън и в това няма нищо лошо. Просто наистина сме толкова различни и ако искаме да сме здрави, да се вслушаме в тялото си. Добре, така да завършим нашия разговор. Мисля, че целият беше много полезен за всички нас. Ще се радвам. Да, ще ви очакваме отново тук. И пак казваме, нека да не е след една година, точно на този ден. Винаги, когато имаме възможност, ще ви каним, за да го продължим. Благодаря ви.